Госпожа Румяна Иванова през 2023 година взимат участие както изпълнители от Пловдив, така и лауреати на различни фестивали и конкурси от цялата страна. Много от френските песни са посветени на Париж, възпяват го, проклинат го, представят духа му в различни епохи, но една се извисява по популярност и по запеваемост. Затова не случайно е и химн на фестивала. И също така не случайно изпълнението му е поверено на едно от ярките присъствия в последните години на фестивала. Това е една млада дама с много интереси и таланти. Тя учи в езикова гимназия Пловдив, ученичка е в 11 клас, пее от 8 години в Art Voice Center, участвала е в редица национални и международни вокални конкурси, в които има множество престижни отличия. Само за 2022 година спечелените от нея награди са 56. Може да се похвали, че вече има 5 самостоятелни концерта, участва активно в различни благотворителни концерти и инициативи, освен музиката, обича и математиката, а броят на завоюваните от нея медали и купи от различни световни и математически състезания е завиден. Ако съберем всичките и награди, те вероятно ще тежат повече от самата нея. Други нейни страсти са чуждите езици, рисуването, литературата. Скоро представи много вдъхновена реч за 24 май пред Пловдивския управленски и духовен елит. Затова да посрещнем следващата изпълнителка, която ще изпълни Шанзелизе заедно с специалните гости на фестивала Джесен Уест, а тя е Ива Ичевска. Здравейте над всички! Много сме щастливи да бъдем отново в Пловдив. Благодаря ви. Champs-Élysées.
Thank you.